Здравейте, вие сте с предаването Глас народен в ефира на телевизия Алфа и радио Атака. Аз съм Ирена Филипова и ще бъдем заедно в следващите минути, оставащи до 10. Темата ни днес, разбира се, е посветена отново на изборите. Кръстили сме я след изборите. Телефон 088200-110 е този, на който ще може да се свържете с мен, за да дискутираме темата ни, а за всичко останало можете да ми пишете на имейл адресът на предаването glasnaroden@alfatv.bg или във фейсбук страницата ни Глас народен. Започваме само след секунди. Атака е четвърта политическа сила от четирите, влезли в българския парламент. Знаете, получили така най-висок резултат на изборите. ГЕРБ, БСП, ДПС и Атака са партиите. Как вие оценявате тези резултати и имате ли съмнение в легитимността на вота при условие, че ден преди провеждането на предсрочните избори бяха открити 350 хиляди незаконно отпечатани бюлетини в печатница в Костинброд, собственост на общински съветник от партия ГЕРБ. Има ли в какво да се съмняваме? И вчера Марин Райков даде брифинг, на който доста скандални неща се казаха. Един от присъстващите там, който очевидно даваше някакви обяснения защо Министерски съвет е дал именно на тази печатница поръчката. Той говореше за това, че всъщност може и наистина да е брак, да са брак тези бюлетини. Отгоре на всичкото нямало никакъв проблем, забележете, печатницата да си печата бюлетини след определения срок, защото може да ги, буквално цитатът е, може да ги използва за фототапети, каквото и да означава това. Аз лично не го разбрах. Вие може, ако сте го гледали, да сте го разбрали, разбира се, по-добре от мен. Зрител, здравейте! Здравейте, добро утро на всички зрители на телевизия Алфа и на всички българи. Дали имаме съмнение по отношение на изборите? Мисля, че няма български гражданин, който да не е сигурен, поне 80%, че изборите са подменени. Тоест фалшифицирани. Мисля, че на всички е ясно, толкова е ясно, че не може да бъде, след като са хванали 350 хиляди бюлетини, че има поне още толкова, които са били излезли от печатницата. Много ми беше интересно, когато Цветан Цветанов казваше, че не бил познавал шефа на печатницата. А пък същия човек е бил този, който е печатал бюлетините на предните избори, на президентските избори. Да, точно така. Не само това са абсолютни глупости. Аз не мога да разбера тези хора, българския народ, за малумен ли го смятат? И всъщност, да ви кажа право, до някъде се съгласявам с тях, след като толкова много хора, въпреки всичко, пак отидаха да гласуват за ГЕРБ, въпреки че знаят какво ги следва, какво е било и какво ги следва. Един нормален човек, който вижда докъде е стигнала страната ни, както казвате, там на един зрител беше се обадил и казал, откриха се един блюк джамии, а в същото време се затвориха един блюк болници. Нещо, което е против българския народ. И едни такива хора да отиш, пак да ги избираш наново, това е граничи с... за мен е граничи с безумие. Дано следващите избори бъдат до 1-2 месеца, за да се поправят нещата. Пожелавам на всички българи успехи, да се замислят следващия път, когато отиват да гласуват. И другото нещо, което що се отнася до продажбата на гласовете. Много пъти по телевизията се казва, че не продавайте гласовете, защото 40 лева определят вашите следващи 4 години. Да. Не само вашите, а и на вашите семейства, на децата ви и на всички. Точно така. Това е, да не кажа, самота е слабо казано, това е самоубийство. Това е самоубийство да продадеш гласа си. Така е, господине, благодаря ви много за вашето обаждане. В действителност ние сме говорили многократно за продажбата на гласове. Всички знаем, че това не бива да се практикува и в крайна сметка има хора, които го практикуват. Многократно сме ставали свидетели на това в различни медии, са показвани различни репортажи по тези теми. И интересното е, че от тези репортажи не следва нищо, защото, видите ли, записите на телевизии не могат да се считат за доказателство и по принцип видеозаписите не се считат за доказателство в съда. Странно. Зрител,
Добро утро, госпожо Сефирова. Грибнев от Германия. Здравейте. Много се радвам за интересната ситуация, която се получи. Едните се борят честно и другите нечестно. Тези, които нечестно се борят, е ясно. Не може в една Варна, да речем, която е съвсем противогербаджийска и там пък те да спечелят толкова убедително, ясно е на целия български народ. Ситуацията за нашата партия Атака е много добра. Започват сега хората да чуват истински и добре да се интересуват от програмата Сидеров за излизане от кризата. А между другото, вие днеска се появявате в ролята на Нефертити и малко развличате зрителите на... Много добре ви седат всичките неща. Аз съм много очарован и радостен, че започват вече и журналистите от другите телевизии и вестници да заговарят наистина за Атака и да задават въпросите, ама как ще стане? То е обяснено на 100 000 пъти, те се правят на полуумни или полуинтелигентни, тъй като служат на едни господари и много им е страшно и на тях какво ще стане, когато вместо тези 18 милиарда, който е българския бюджет, и още 10 или 15 милиарда след мерките на Атака, икономически, политически, геополитически и така нататък осъществят, какво ще отговорят пред българския народ? Как ще се чувстват душевно? Те ще излизат между нас по улиците и как ще гледат хората, когато са го крали като крадци 25 години. Аз се надявам да имаме от сега нататъка доста усилване на нашите поддръжници, които надявам се да се подкрепи едно програмно правителство, което трябва, в случай, че те изпълнят някои неща, които са необходими за българския народ, и мисля, че и нашите избиратели ще имат, може би, това е мое мнение, аз не казвам политика, но аз бих поддържал и желая някои неща да се променят, хората да не гладуват, да няма такива сметки за ток, да има реална политика на Атака. Тогава хората ще видят наистина, че това е правилният път и следващия път имаме нов министър-председател, който се казва Волен Сидеров. Много се радвам. Господин Грибнев, за вашето обаждане, успешен ден ви пожелавам. Вие бяхте, както винаги, пределно изчерпателен в това, което казвате. Важно е да се замислим наистина на къде ще поема от тук насетне България. Заговаря се, вие сте прав и в другите медии вече, за планът Сидеров и как той може да се осъществи. За жалост, същите тези медии преди време не отронваха и дума за партия Атака. Все едно партия Атака не съществува, все едно нейната дейност не съществува. Нека чуем зрител и ще продължим. Здравейте! Ало. Здравейте! Ало, искам да се свържа във връзка с изминалите избори. Слушам ви. Значи, че политиката на Атака е много правилна, макар че има много неща, които може да е малко с по-меко. Обаче към земеделието, например, нямаме по-ясни неща за младите фермери. Има една политика на Европейския съюз, която дава безвъзмездни пари, но няма капацитет администрацията на земеделието да може да обработи тези младежи, не те да ходят по мъките, а да се отделят няколко бюрократа, които довършат само тази работа. Банката за развитие да финансира, не младежите да се залагат къщите, да финансират това нещо и тези младежи, които в моя окръг, аз съм от град Пловдив, има около 8 училища, около 200 момчета всяка година завършват. Тези 200 момчета могат да наемат тяхните стопанства още по 2-3 и направете се сметка за цяла България какъв е капацитета само на това развитие на Европейския съюз, които ги дават тези пари безвъзмездно и благодаря ви много, дано това да го чуят хората, които сега имат ключа към властта и сега могат да наложат на тези фирми, на тези партии, които до сега намачкаха, да наложат точно това, да дадат ръка на младите хора. Лек ден ви желая, ви благодаря. Благодаря ви и аз, господина, за вашето обаждане на телефон 088-200-110. Очаквам и други зрители. Темата ни днес след изборите. Какво ще се случва от тук насетне и как вие, разбира се, гледате на резултатите, получени на тези предсрочни парламентарни избори. Между другото, с гостите ни, когато беше извънредното издание на предаването Държавата днес, си говорихме за факта, че е наистина феномен подкрепата, която получава
ГЕРБ в момента на фона на това, че това правителство беше свалено от народа. Оттам насетне трябва да се запитаме за легитимността на тази подкрепа. Зрител. Здравейте. Здравейте. Слушам ви. Искам първо да благодаря за успеха на партия Атака. Казвам го успеха, защото знаете всички, че какви условия бяхме поставени преди изборите, особено в Плевенска област. Там имахме големи проблеми. Ние плюс за един месец мога да кажа, че създавахме нови структури. Знаете го проблемът, какъв беше. Искам да благодаря на момчетата и момичетата от София, които дойдоха и ни помогнаха. Много им благодаря на тези хора. Независимо от това, ние успяхме да излезем от тази криза. Благодаря на всички тези, които ни помогнаха и ни разбраха. Успехът е на всички. Това искам да кажа. Особено в община Гулянци, аз съм от село Брез, ми създадаха много големи проблеми тия предатели. Удостоверенията ми ги донесоха чак на обяд, където аз имах много голяма нужда от тези удостоверения. Тези хора, предателите ми, където ми донесоха тези удостоверения, аз ги имах нужда от тези удостоверения, за да мога да проверявам на ГЕРБ и БСП. Вънка застъпниците на ГЕРБ бяха всяка една секция 6 човека, на БСП 4 човека, а ние нямахме нито един застъпник до обяд. Да. А до обяд минаха всички, абсолютно всички тези, които гласуваха за ГЕРБ и БСП. Независимо от това, ние успяхме да излезнем от тази криза и ние дадахме трети резултат в област Плевен. Още един път благодаря на всички тези, които ни помогнаха, за да излезнем от тази криза. Благодаря ви и аз, господине, за вашето обаждане и за това, че в действителност в Плевен са постигнати толкова добри, казвате вие, резултати. Успешен ден ви пожелавам. Продължаваме ние темата след изборите на телефон 088200-110. Очаквам и други зрители, които да се свържат в днешното издание на предаването, за да поговорим за вашите реакции, какво очаквате от тук насетне да се случи. Зрител, здравейте! Здравейте и добро утро. Много е приятно да ви видя отново. Госпожица Филипова. Слушам ви, да. Така, днеска ще кажа няколко неща. Пред мен вестник минаха години и пише Бойко Къта 4 милиарда лева. 4 милиарда лева, значи хазната на България се опразни, няма нищо в нея, с 800 милиона под минимума, а на Бойко сметката е с 4 милиарда за управлението му от 4 години. И е описано как притежава 30% примерно от фирма, която произвежда алкохол в България. В Кремиковци притежава също голям процент. В десетки по-точно такива отрасли, които генерират милиони и милиарди на година, той притежава дялове. Значи такива като него ограбват и разграбват държавното имущество или по-точно държавното. Това е българския народ. Българският народ е ограбван по най-безочливия, по най-наглия, по най-алчния начин. Това наистина трябва да спре. Надявам се господин Сидеров да предприеме необходимите мерки. Аз имам едно такова предложение. Ако евентуално се образува правителство и господин Сидеров и партия Атака влезат в него, да не бъде годишен данъка. Той първо годишния данък да стига, както примерно в Германия, до 60% облагане на тези печалби. Първо, на такива като господин Борисов, които са незаконни, защото те са под масата и чрез рекетиране на тези фирми, да прехвърлят примерно една голяма част от фирмата си в офшорна фирма.
Значи всички такива фирми, които са регистрирани в офшорни зони, да бъдат прекратени дейността им. Да бъдат спрени абсолютно всички възможности за ограбване на държавата или по-точно за ограбване на българския народ. Защото ако тези 28 милиарда бяха обложени с тия 60%, 15 милиарда или повече щяха да бъдат в държавната хазна, при което щеше да има пари за пенсии, щеше да има за високите заплати от 1000 лева, които не са никак високи заплати, защото 30% от малите хора не работят и ако са семейните, значи единият от тях ще работи. Поне да не са хората подложени на този геноцид. За мен, казвал съм го и друг път, човек, който е работил 30 или 40 години, който е бил изхвърлен от това унищожаване на икономиката в България, защото над 2 милиона хора заминаха като не като политически, те са до известна степен и политически, но и имигранти, които няма къде просто да работят, нали. Отидоха да работят в чужбина. Значи, хората бяха лишени от работа от тези, които продължават да се наричат инвеститори. Значи, те не са инвеститори. Инвеститор е този, който е създал работни места, а не който е ограбил дадено предприятие, което струва милиарди. Той го е купил за 200 милиона примерно, разпродал го е или пък е изхвърлил 4000 работника на улицата и оставал 200-300 човека, които му връщат работа. Той естествено, че печели по някакъв начин, но ако да кажем печели милиони или милиарди, тези милиарди не се облагат. И кой е виновен? БСП-то естествено, с плоския данък. Нали, самия Бойко Борисов казва, оставя ми плоския данък. Оставаш го, господин Борисов, защото да ни се обложат твоите 500 милиона, които получаваш от какво беше това? Българстрой. Българстрой, в който той притежава 30%. Защо Българстрой, който носеше милиони на държавата, е в частни ръце на някакъв. Откъде на къде? Защо всички от тези фирми, които генерират милиони и милиарди, са в частни ръце? Откъде на къде? Кой от българския народ е бил питан и е дал съгласие за това нещо? Значи това нещо трябва да се прекрати. Всички тези корумпирани мафиоти, олигарси, не знам какви си още, милиардери, милионери, всички трябва да бъдат преразгледани тяхните договорите за приватизации, за концесии и всичко, което е незаконно и което ощетява държавата. Господин, какъв беше новия прокурор? Сотир Цацаров. Така, господин Цацаров, влезте си в ролята и всички тези престъпни договори, приватизационни и не знам какви си още, като ги казах аз, концесионни, които ограбват българския народ и националните богатства на България, да бъдат преразгледани, обявени за незаконни и всеки да си получи заслуженото според законите на България. Това е моето мнение по въпроса. Тогава ще има много пари в държавната хазна, не хората да умират от глад и от мизерия до 150 или не знам колко си лева на месец, защото в действителност тези хора, тези, които са ни управлявали през тези 24 години, те са не само грабители на държавата, те са и убийци, защото обрекоха тези хора възрастни, които са дали своя живот и са се трудили за тази държава, ги обрекоха на смърт. Човек не може да си купи елементарното, което му е необходимо за храна, не може да си купи лекарства, по никакъв начин не може да си плати тока, парното и така нататък. Да. Това е абсолютно безобразие. Това е... Нямам думи какво да го нарича. Така е, господин, аз съм съгласна с вас и аз ви благодаря много за обаждането. Сега очаквам и други зрители на телефон 088-200-110, с които да обсъдим ситуацията след изборите. 4 партии влизат в българския парламент: БСП, ГЕРБ, ДПС и Атака. Очаквам да изразите вашето мнение директно в ефира на телевизия Алфа и радио Атака.
Планът Сидеров, ето това е планът Сидеров, многократно сме ви го показвали. Волен Сидеров на пресконференцията, след като бяха обявени предварителните резултати, заяви съвсем категорично, че единственото нещо, с което ще се коалира, е планът Сидеров срещу колониалното робство, програмата на политическа партия „Атака“. Зрител. Точно за това и аз се обаждам, защото чета в момента в интернет за така наречените коалиции глупости. БСП искали да търсят допирни точки в коалиция с „Атака“, чета тук в момента и си мисля, че ако „Атака“ направи такъв реверанс, БСП така ще ги финтират и по отношение на АЕЦ Белене, и по отношение на доходите, че на следващите избори „Атака“ няма изобщо да влезе в парламент, ако се коалира с БСП. Просто мисълта ми е, че БСП така ще финтират „Атака“ в коалицията, че просто е абсурдно да си го помисли човек даже. Да, но това са просто спекулации, така че няма нужда да го обсъждаме. А пък и искам да ви кажа, че по принцип избирателите на „Атака“ са от разочаровани хора от почти всички останали партии, които са управлявали до момента, включително и такива от ГЕРБ, които не са доволни от тях, така че „Атака“ според мен изобщо не трябва да влиза в никакви коалиции, тъй като това ще е разочарование за избирателите. Господине, вие как оценявате резултатите, които така се получиха на изборите от всички политически партии? Резултатите, това е много ясно. За ГЕРБ са фалшифицирали изборите, за да са напред, макар че БСП същото правят, като купуват гласове, и двете партии си надмогват на това да са преди „Атака“. Да. Но реално не са. Реално не са. Според мен не са. Благодаря ви много, господина, за вашето обаждане. Ето още един от нашите зрители, който мисли, че имал манипулации на вота, даден на 12 май от българският народ, или поне от част от българския народ, тъй като избирателната активност беше сравнително ниска. Телефон 088200-110 е този, на който очаквам и други зрители. Темата ни днес след изборите. Какви са вашите очаквания? Как оценявате резултатите, които бяха дадени от различните политически партии на тези избори? Смятате ли, че можем да говорим за някакви манипулации на вота, след като ден преди провеждането на изборите бяха открити в печатница в Костинброд незаконно отпечатани бюлетини? Зрител. Ало. Здравейте. Представете си българското Черноморие. От север до юг. Можете ли да си го представите? Да. Така. Представете си колко заведения, хотели има, магазинчета, капанчета и така нататък. Сега започва сезона. Това са като минимум сервитьори, администратори, обслужващ персонал, камериерки, като минимум са 130 хиляди души. Минимум, казвам, много повече са. Всички тези хора не са гласували. Как хубаво избран изборния ден, за да не могат да гласуват тия хора? Какво ще кажете по това въпрос? Не трябва ли изборите да се правят в време, когато да могат всички хора да гласуват? А кое е това време? Ако не неделя? Примерно октомври или март, да свърши зимния сезон, преди да почне морския сезон и така нататък. А що се отнася до коалициите, приветствам, че това, че „Атака“ няма да се коалира. Защото ако се коалира, примерно с социалистите, ще да стане национал-социалистическа партия и ще стане голяма беля. Да. Много ми хареса изказване преди малко на там един политолог имаше, предното предаване. Да. За тия бюлетините, за наркотиците, направено сравнение. Минава една кола с 2 кг хероин, арестуват я, покрай нея минава един тир с 2 тона хероин. Да предполагам, че за да има такъв резултат изборът ГЕРБ, защото хората трябва ли да са мазохисти или идиоти да гласуват за тези деца ги ограбили. Са минали още 600 хиляди или повече бюлетини, покрития 350 хиляди и така. Тоест и вие сте един от хората? Така, ми се струва, че има още. И вие пишете фалшификация на изборите, то преди това имаше манипулация, а след това накрая фалшификацията. Да. Защото само предсрочно провеждане на изборите е манипулация.
Не дадоха никаква възможност на някой да се организира, да се представи нещо, да се предостави нещо друго на хората. Те им дадоха същото. За какво са ни избори, като гласуваме за същото? Какво да правим? Или да не ходим да гласуваме, или айде от линията по-малката да дадем, или не знам какво. Това е безобразие, подигравка с хората. И тока пак си е скъп, не го свали. Всичко друго направиха, само тока не свалиха. Докога ще продават се подиграват с хората, да е ясно. Да се махнат тия добавки за зелен хайвер, дето им викат вече не за зелена енергия, да се мине на нещо нормално, не сме идиоти. Докъде ще ни правят на идиоти. Атака трябва да вземе властта. Това е положението. Да. Благодаря ви, господин, за вашето обаждане. Аз ще се съглася с това, което вие казвате, специално за бюлетините, че в действителност вероятно е имало още незаконно напечатани бюлетини. Разбира се, няма как да го кажем със сигурност, тъй като няма как и да го разберем със сигурност, но можем винаги да си задаваме едни такива въпроси на фона на резултатите, които така постигнаха от партия ГЕРБ, при условие, че това правителство все пак беше свалено заради общественото недоволство. И е малко странно тази партия отново да получава един сравнително добър резултат. Зрител. Добър ден. Добър ден. Обаждам се от Шумен във връзка с изборите. Слушай. Пределно ясно е на хората в България, че тези избори са манипулирани. Абсурдно е абсурдно е един път да ги свалим от власт, да ги премахнем и след това да ги изберем. Станахме за смех на целия свят. Особено Варна. За какво говорим? Това е абсолютна нагла манипулация и фалшификация на тези избори. Това не са избори. Това е престъпление. Нека атака, за която много хора гласуваха, да, наистина гласуваха, нека да се заема с този въпрос и да продължава борбата. Благодаря ви, госпожо, за вашето обаждане. Само ще помоля и другите зрители, които се свързват в предаването, да изключват звука на своите телевизори, защото иначе връзката ни изключително много се забавя. Телефон 088-200-110 е този, на който можете да се свържете с мен, за да си поговорим по темата ни след изборите. Така сме я озаглавили. Ден всъщност след изборите. Зрител, здравейте. Добър ден. Слушам ви. Искам да се обадя с връзка с изборите в община Хайредин и най-вече област Враца. Да. Значи там на изборите много се манипулираха. Значи в нашата община Хайредин, аз съм от едно село Бързина, кметът на общината е от ДПС. Той просто накара хората, които са от временната заетост, да гласуват за ДПС там. Просто манипулираха тези хора. Те гласуват с страх. Плащаха пари, даваха пари да гласуват за ДПС. Значи не може в един край, който няма турско мнозинство, да излезат повече бюлетини на ДПС. Значи никой не обърна внимание за това. Да. Значи имаше сигнали, имаше всичко, но никой не обърна внимание. Просто хората и страх и гласуваха с тази бюлетина. Значи където Ботев е вбит в Врачан, ние ще гласуваме за турска партия. Просто това те обръщава хората в нашия край. Защо така се манипулират нещата? Господин, обаче от какво ги е страх хората? Защото те са сложени по временната заетост по програми. И минават примерно хора на общинския кмет и казват, кой не гласува за ДПС, ние ще ви махнем от работа. Няма да има работа за вас. И хората ги страх. Това става в община Хайредин, община Борован, община Криводол. Почти цяла Врачанска област. Разбрах ви, господине. В действителност, вероятно, не само при вас е така. Има такова изнудване и на други места и ние сме получавали сигнали. Вие казахте, че все пак сте подали сигнал, но от тук насетне не следва нищо, защото това е много трудно доказуемо, за съжаление. Ние ще се постараем да проверим и този случай. Благодаря ви за обаждането. Хубав ден ви пожелавам. Да, наистина, аз съм убедена, че на немалко места в България се случва
тази манипулация. Ние най-малкото ви показахме преди известно време един кратък филм, един кратък репортаж за кметовете феодали. В случая беше от Белица, пък сме правили за Сатовча и не само. Така че случват се подобни неща в България. Някой трябва да вземе мерки, но няма воля за това. Зрител, здравейте! Мирена, добър вечер! Добър ден! Казвам добър вечер, сега вече се оправя добро утро. От вечерта на изборите така. Знаеш, става една такава шегаджийска история. Слизан Тенев от Ямбол се обажда. Първо, бесен съм нападал Сопов, защото ни събра тук хората в Ямбол, като Стоичков и другите в зала да поговори преди изборите и да направи се с гражданите на Ямбол и така на водача на листа на Ямбол. Второ, искам да попитам и да помоля телевизия Алфа, няма ли възможност да направи така, че Радио Атака, както Радио Фреш, Радио Енджой и другите се излъчват в другите градове на страната, знаеш по какъв начин, така и да се излъчва и Радио Атака примерно в Пловдив, в Пазарджик, в Ямбол и в други градове на страната. Разбираш имам направи? Разбирам ви, да. Сега имам и по-голяма възможност, тъй като сме в парламента и четвърта парламентарна сила представена, да можем малко по-спокойно да си вършим работа. А темата след изборите. Работа и пак работа, както каза Бойко Борисов, само че ние ще работим за народа, а той работи за джоба си, за разлика от нашата партия. Той работи за джоба си, той работи за Цветанов, той работи за забогатяване на олигархията на партия ГЕРБ. А ние работим за народа. Още нещо. Никакви да не сте посмели да правите, гласувах за номер 14, гласувах за партия Атака, но да не сте посмели да правите коалиция с ГЕРБ. Защото да правите ли, това ще е крака на Атака. Мисля, че не трябва да се съмнявате, господин, че има такава възможност. Точно така. С БСП същата история. Защото аз гласувах първо за партия Атака заради моя градски Волен Сидеров и да се приеме, че моя вод е протестен вод. Така че това е положението. Също и много хора гласуваха за Атака и техният вод е протестен. Аз съм много обиден на Валерий Симеонов, защото ще нарече хората, които гласуваха за партия Атака, че са били лумпени, малумници и така нататък. Значи майка ми е малумна, аз също, ти също и други. Направо съм бесен. Това е. Всичко добро. Господин Тенев, изобщо благодаря ви аз за обаждането. Изобщо не мисля, че трябва да коментираме изказванията на господин Валерий Симеонов. В крайна сметка се доказа ясно, че партия Атака е единствената партия, която хората припознават като защитаваща българските национални интереси. За това ще бъде и в парламента. 4 са партиите, сред тези 4 партии е и Атака. Зрител. Добър ден, господице Мирена Филипова. Здравейте, господин Стефанов. Вижте кога, господин Тенев, искам да му кажа, че да си купи един GSM, като мен, като нямам пари да си пусна интернет на лаптопа и срещу 5 до 10 лева може спокойно да слуша радио Хикс. И ето аз в момента сега съм си в леглото и си почивам и прях звука и сега ще говоря с вас. Така че има решение. Това е едно добро решение, защото радио едва ли ще може Михик да покрие цялата страна и няма да имате интереси, тъй като нас ни управляват бивши и настоящи комунисти, които няма да ни позволят да имаме радио в отделните региони. Следващия въпрос е, ето радио вечера се обадих и на тишки говоря, ще ме извините. Пръв се обадих и съобщих, че във Врачански регион силно е навлезла турската инвазия. Да. Такъв гласовете се увеличиха значително и ето преди малко ви се обадиха и от другите райони на Врачанска област, че турците силно са навлезли в
нашия регион. Явно им харесва богата земя, има за какво и раздаваха по пари навсякъде. И както и каза и господин Алаков, не е случайно да имаме народен представител от турското малцинство, въпреки че нашият окръг много малко са, бих казал, на пръстите броя турци се забили във Враца, дето аз живея. Все още аз като 40 години там живот, познавам целия град, такава ми беше работа, това е много около 10 месеца да имаше, които говориха турски. Така че това е страхотно опасен прецедент и ето как Турция по мирен път ще ни завладее. Никой не обръща внимание на това. Тези хора се знаят, които са раздавали пари. То е лесно да бъдат привикани в прокуратурата и следствените органи и да им се потърси отговорност. Но това нещо не се върши умишлено от управляващите, които са в настоящия момент и прежде управляващите господата от БСП. И затова ние трябва сериозно да се заеме и да мобилизираме сили и в близко време да започнем да излизаме на улицата и ако, и предполагам, че не може да се стави под никакъв начин някакво правителство, което да бъде така в интерес на народа, да излезем на улицата и да докажем, че трябва да правим промяната. Това е моето виждане. Лек ден желая. Благодаря ви, господин Стефанов, за вашето обаждане. Очевидно, наистина във Враца така се случват някакви процеси на засилване на влиянието. Вие казвате на ДПС в региона, въпреки че вие нямате хора с мюсюлманско вероизповедание, които така до голяма степен са електоратът, даже не до голяма, в пълна степен са електоратът на Движението за права и свободи. Една антиконституционна партия, многократно сме говорили. Зрител, здравейте! Добро утро. Добро утро, слушам ви. Наистина атак е добър резултат. Не е добър. Честно казано, не е добър. И кой загуби? България загуби. Аз съм циганин. И може ли един циганин през това време, откакто тръгнаха сега и предишните избори и сега, да тръгна се така, да съм националист и така нататък? А как може този народ, стига сме се оправдавали купени, да, съгласен съм и тук и в моето село имаше купени. Купени, това, онова. Добре, да са били сегашния процент на България. А другия народ какво прави? Защо не е гласувал? И честно казано, аз съм напълно отчаян. И повече няма да гласувам. Не е въпросът, че не съм за атака. За атака съм. Но повече аз се отчаях и да чуя този народ. Значи той е про-американски, про-английски, про-турски. Това е този народ. Прощавайте, но аз повече няма да гласувам и няма да ме интересува никаква политика. Ще ме интересува търбуха да ми е напълна и кого да излъжа и кого да измами и да завода добре. Това е този скапан народ. Прав е Бойко, къде е казал, че ние сме скапан. Прощавайте. Благодаря ви, господин, за вашето обаждане. В действителност води до това, случващото се в България, до пълно обезверяване на хората в цялостната система. Може би хората са по-скоро объркани, хората са обезверени в действителност, омерзени от системата цялостна и именно за това аз си мисля, че трябва да се избере партия, която предлага промяна в статуквото. Единствената партия, която своята предизборна програма, планът Сидеров, предлага промяна в статуквото, е партия Атака. И всеки, който е прочел тази книжка, тази програма, би следвало да е разбрал, че наистина се предлага коренна промяна на статуквото, излизане от този колониален модел на управление. Той заглавието е такова. Планът Сидеров срещу колониалното робство. Нека чуем следващият ни зрител. Здравейте. Ало? Здравейте. Добър ден. Слушам ви, обаче не сте си спрял звука на телевизора, господине. И ако можете да го спрете или да се обадите след малко. Да. Вижте какво. Аз бех в комисиите тук по изборите и бех от страната на Атака. Да. Да ви кажа истината, бях тук в едно село, което
нали, 110 човека трябваха да гласуват, гласуваха към 74. И на мен ми стана интересно защо за Атака беше гласувал само един. 30 човека гласуваха за БСП, 15 човека за ГЕРБ, 11 човека гласуваха за Слави Бинев и 9 човека за СКАТ. Така. И всички други такова беха по един фиш. Ще ви кажа защо. Защото в това село телевизията нямат, те въобще не гледат Алфа. Имат Булсътком, обаче те плащат най-малката такса. А като платиш малката такса към Булсътком, ти можеш да гледаш телевизия Алфа. Така, да. А господине, за кое село става дума? Да. За кое това е цялата истина, а селените, аз като те го познавам всичките, разговарях с тях и те вика, бе, човек, откъде да знаем, ние гледаме СКАТ и СКАТ ги има във всяка програма ги има. И Слави Бинев, където го дава, те затова за те гласуваха. А ако беше, те гледаха постоянно телевизия Алфа, щеха да гласуват, почти всичките щеха да гласуват за Атака. Казвам ви го истината. Разбрах ви, господине, благодаря ви за обаждането. Сега факта е, че телевизия очевидно СКАТ. Не ми се иска да коментираме, но има по-добро покритие, но това не е причина да се гласува за дадена партия. Това, че телевизията и ако има, ако няма, има по-добро покритие. Това е абсурдно. Просто по телевизия СКАТ ежедневно, всеки ден в продължение на години се излива една помия срещу политическа партия Атака, срещу лидерът и Волен Сидеров, с цел така да се обезличат, омаловажат постиженията на господин Сидеров, но това така и не се получава, защото когато сипеш лъжи, да, вероятно има хора, които се заблуждават, но има и такива, на които им е пределно ясно, че това е една помия, изсипвана абсолютно целенасочено от злоба. Зрител. Здравейте. Здравейте. Обикновено след избори човек си прави анализ на ситуацията и вади изводи, за да не повтаря грешките си, защото знаем кой повтаря грешките си. Аз разбирам циганина, който се обажда и го уважавам за позицията и за истините, които каза. За мен е много голяма бедата в малките села и градове, където ако тръгнем от историята някога по време на турското робство, местната турска власт се е съюзявала с кого? С българските чорбаджии. А сега с кого се съюзяват? С кметовете. И най-голямата беда е в едноличната власт на кметовете, която е такава, че те не спазват законите и са се обявили за някакви си велможи там. Тоест, кметовете заместват чорбаджиите от миналото и всяват страх в населението. Къде се издават допълнителни удостоверения за гласуване на друго място? От общините. Значи и там имаме някаква брънка, която пречи на тяхната честност. Затова смятам, че наред с всичко, което очакваме от Атака, може би едно от важните неща е повече тая институция кмет да не съществува, а да се направи комбинация с общинските съвети и толкова колкото са квотите на спечелилите партии, толкова души съвместно да управляват малките общини и не малките общини, а навсякъде в някакъв съюз, така че от всичките партии да виждат представителите какво се случва в дадена община. Само така ще може да се преодолее това нещо. Това е много важно във връзка с насявания страх у хората, които първо в тия малки общини няма работни места и всичките мълчат и са обзети от невероятен ужас и страх за работата си и аз ги разбирам. Значи първо трябва да се възроди селото и града, защото никъде по Европа няма такава разлика между населените места и големия град. София не може да стане разтегателна, нито Пловдив, нито Бургас и така нататък. Затова пак повтарям,
Не може да бъдат оставени повече кметовете да си разиграват коня както си искат. Да. Това е голяма беда. И така само можем да помогнем на възрастното население, останало там. Благодаря ви. Благодаря ви и аз, госпожо, за вашето обаждане. Права сте, това с този феодализъм, който битува множество кметове, трябва да бъде спряно, прекратено, за да не се случва така, че наистина в хората да живеят с един страх и когато отиват да гласуват, да се чудят дали ако не гласуват за партията, от която е съответният кмет, няма да загубят своята работа, защото повечето в малките населени места са на постове в общината. Зрител, здравейте, и 5 минути. Пак добро утро. Преди малко си обадих циганина. Ето сега, не се обидих, но защо тази предишната госпожа не каза този гражданин където се обади, циганина къде се обади? Пепел ти на език. Искам, имам едно съмнение. Все пак дразни ме отвътре от сърцето. Разберете народа, нека си говори каквото си щат. Но ГЕРБ и ДПС ще се съюзат и ще направят правителство. Помнете ми думата. Нека какво ще си говорят сега. Благодаря. Благодаря ви и аз, господине. 5 минути ни остават до края на предаването. Телефон 088-200-110 е този, на който очаквам и други зрители, с които да обсъдим ситуацията след проведените избори на 12 май. 4 партии влизат в парламента: ГЕРБ, БСП, ДПС и Атака. Предстои да се изнесат официалните резултати в четвъртък. Зрител. Здравейте. Здравейте, Меглена. Слушам ви. Важна мисъл от Плевен. Сега съгласен съм с горе-долу за Атака. Смятам, че е успех. Но дано не се съюзавате с други партии. И се надявам, вчера на брифинг на пресконференцията на Марина Райчев зададоха въпрос за БТК. За БДЖ същата история. И много хора бяха прави, нали, че не знам сега от другите партии, както са ВМРО и другите националистически, евентуално ако има последващи избори, за да има някакво надмощие, не може ли да постигнете някакъв консенсус? И надявам се за бъдеще да не успеете. Да. Благодаря ви, господина. Ръката беше подадена от лидерът на политическа партия Атака Волен Сидеров за обединение към всички националистически партии. Доколко те са приели това, вие виждате и сам. Телефон 088-200-110 е този, на който очаквам, може би, последен зрител, с който да обобщим днешната ни тема, която сме кръстили след изборите. 2 минути ни остават, евентуално ще изчакаме. Ако нямаме зрител, колеги, направо да направим едно обобщение на днешната ни тема. Зрител, здравейте! Здравейте! Поздрави от Варна, Иванов. Слушам ви. Мога ли да ви кажа нещо не така радостно? И аз не съм доволен от резултатите от изборите за Атака. И ще ви кажа защо, ако ми позволите. Разбира се, само накратко, понеже ни остава малко време. Ние се борихме само преди 10 дена за пълна победа или за решаващо присъствие, солидно присъствие в парламента от 25, 30, 40 депутати. А сега 7% е нещо, 23%. Има си причини. И това не е кражбата на вота. И такива оплаквания, манипулираха ни вота, моля ви се. Докато ни завършат следствията и съда не се произнесе, ние сме правова държава, не можем да говорим клюки от рода на една жена, казва. Спомняте ли си, когато тук пред този ефир попита Гален Монев, защо не е в района си не прави кампания? После научих, че е било решено да не се прави предизборна кампания, ами да се прави благотворителни мероприятия. Тук е грешката. Ние открихме топлата вода. Избори без кампания. Че такова нещо в света не е видял. Или някой е решил, може би, че аз знаех, че бъдат 7-8. Като чух, че няма да има кампания, разбрах 7-8. Тия 3-4% дойдоха от уличните бунтове. Господин Иванов, благодаря ви за обаждането. Сега,
Този диалог малко на мен не ми харесва и самият ви тон не ми харесва, един такъв назидателен и малко поучителен. В крайна сметка така е било преценено, такава е била кампанията на политическа партия Атака. Аз пък си мисля, че да знам, парите за благотворителност, които се дават, е много по-добре да отиват за наистина нуждаещи се хора, отколкото да се правят скъпи билбордове, да се провеждат такива телевизионни реклами, които струват хиляди левове и в действителност. Дори кампанията на една Меглена Кунева, която хвърли хиляди левове за телевизионни реклами, за билбордове по цялата магистрала, в крайна сметка виждате какъв процент получи. Атака има програма и аз си мисля, че всяка партия, която се явява на избори, би следвало да има програма. Програма, която от никой друг не беше оповестена. Никой друг не излезе с точни ясни предложения, както това се случва в плана Сидеров срещу колониалното робство, 16 глави, колкото са и министерствата в България. Тук има ясна програма, ясно заложени цели и ясно е как те всъщност могат да бъдат осъществени. С това приключваме днешното издание на предаването Глас народен. От мен Мирена Филипова и от името на целия екип. Успешен ден!